темата жертвеност. Първия вариант е този, при който човек се жертва заради някой друг. Как човек се държи, когато той се жертва? Какво представлява това човек да се жертва? Принципно, всеки един човек е абсолютно самостоятелен. И той може самостоятелно да живее, да се справя с живота. Когато човек се жертва заради някой друг, всъщност той слага своят си живот на пауза, той не прави нищо за себе си, а той отива и се въвлича да прави нещо за друг човек. Човек да се жертва за някой друг, принципно се обезсмисля. И това въобще не е необходимо. Сега, когато обаче вие се жертвате, това какво означава? Това означава, че вие използвате собствения си ресурс, това, което на вас ви е дадено, вие го взимате, не го ползвате за себе си, а го давате на някой друг. Това може да се счете, че е престъпление спрямо самия себе си. И всъщност това, което на вас ви е дадено, лично на вас, от вашата душа, именно към вас, за да може вие да строите собствения си живот, вие го взимате и го давате на друг човек. За това нещо вашата душа, образно, в кавички поставено, ще ви накаже. Тоест, вие ще получите за това нещо откат. Обаче има един друг нюанс, сега се сетих за него току-що, когато човек се жертва реално в някакво събитие. Тоест нещо се случва, вие отивате да спасявате някой друг, например близък човек, и вие там се жертвате за него. Това е също вид игра и принципно не би трябвало човек да изпада в такива ситуации, при които той да се налага да жертва себе си за когото и да било. А щом като тази ситуация се е случила и вие се жертвате заради някой друг, дори и заради близък, значи там има някакъв сценарий между вас. И там трябва да се види какъв е и да си го изтриете. Казвам принципно какво трябва да се прави. За да няма такива ситуации, при които вие се налага да жертвате себе си, дори с някакъв минимален риск, за когото и друг да било. Започвайте малко по малко да се отстранявате от това да се жертвате за когото и да било.